Служебният кабинет одобри важни предложения за промени в закона за движение по пътищата. Част от основните текстове предвиждат пътните полицаи да могат да контролират трафика с немаркирани коли, а максималната скорост на магистралата да падне от 140 на 130 км в час. По темата в студио актуално гостува адвокат Елица Боенова. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Нека да кажем първо за зрителите, кои са най-важните законови промени, които одобрява служебното правителство и защо? Така, първо искам да кажа, че това не са нови промени, които се гласят. Искам да започна от там, че този законопроект е изготвен от МВР в рамките, мисля, че на 48-то Народно събрание, като отне доста дълго време да бъде подготвен, коментиран, обсъждан и промените съответно, които са намерили място в него, разбира се, не са просто така направени ни промени между другото, които след следя го от самото начало, като съответно съм имала възможността и да обсъдя някои неща във връзка с този законопроект, така че съм категорична в това, което казвам. След това беше внесен от Министерски съвет, тъй като го изготвя Министерството на вътрешните работи, но се внася от Министерски съвет още в 49-то. Не стигна до пленарна зала, след това беше внесен и в 50-то, пак не стигна в пленарна зала, та сега го внасят в 51-то. Може би, аз не съм напълно наясно с процедурите за приемане на законопроекти от страна на... Не приемане, а предлагане на законопроекти от страна на Министерски съвет. Може би трябва всяко правителство да го приеме отново и отново едно и също нещо. Предния път, когато беше внесен този законопроект, имаше сформирана работна група в Народното събрание, така че аз очаквах да има някакви промени, тази работна група нещо да е свършила и то да се е отразило върху законопроекта и да бъде внесен с съответните обсъждания на тези работни групи. За съжаление няма такова нещо, което за мен означава, че работната група е била само формална за пред обществото. И аз искам и от вашия ефир да призова всички съвсем отговорно да се отнесат към този законопроект и да бъде внесен и разгледан, а така също и прият това, което народните представители одобрят от него още в рамките на това народно събрание, ако въобще тръгне, защото нали, имаме спор дали въобще ще тръгнат тези хора и какво се случва, ако не тръгнат, но подигравките с нас продължават. Така че оттам започвам с това, че това не са нови неща, това са вече остаряха, а още не са приети. Но моето мнение е, че задължително трябва да бъдат приети, тъй като тези промени са изключително важни и са обсъждани от много отдавна. До сега отлежаваха, защото вечно се говори за нов законопроект и меракли да напишат нов закон за движение по пътищата много. Но реално на практика се оказва, че неспособността надделява и всъщност мерака си остава мерак, възможностите не се реализират, защото на практика нямаме нов закон. Така че аз винаги призовавам, докато чакаме новия закон, защото ние го чакаме 10 години, да направим тези промени, а след това вече те да си пишат новите закони и да се съупражняват колкото си искат. Добре, вие казвате, че в крайна сметка чакаме от доста време и нов законопроект за закона за движение по пътища, такъв обаче скоро не се очертава да видим. Аз поне не виждам. Няколко години вече се опитваме да приемем и тези промени, които всъщност са, както вече казахме, намаляването на максималната скорост по магистралите, нови правила за новите шофьори, които трябва да излизат задължително с придружител, съответно въвеждане на зона 30 на повечето места, използване на немаркирани автомобили от пътна полиция. Смятате ли, че тези неща ще бъдат ефективна мярка за контрол? Тоест, ние въвеждаме едни правила, но ефективни ли ще бъдат те всъщност за гражданите и как ще се регулира, кой спазва и изобщо изпазват ли се тези правила? Сега, единствената мярка, която съм категорично против нея и която няма да доведе до увеличаване на пътната безопасност е тази за новите водачи. Защо? Защото тук не говорим за придружител на новите водачи, какъвто ние настоявахме да бъде въведен. Ние искахме до всеки нов водач в рамките на 2 години да има придружител или 6 месеца или колкото решат. Мярката, която се предвижда в момента, не е тази. И тя не касае новите водачи. Тя е свързана с една директива на Европейския съюз, която задължава държавите членки от Европейския съюз. Не съм запозната дали е задължително да бъде приета или пожелателно от държавите, но имам съмнение, че е задължително, поради липсата на шофьори.
да разреши придобиването на свидетелство за първо управление още на 17 години. Тоест, ние твърдим, че децата на 18 не са готови да шофират. Но им даваме вече, но вече ще им даваме право да си на 17. Точно така. Значи това е абсолютно обратно на това, което ние искахме. Ние искаме на 21 да им дават шофьорска книжка, евентуално при много строги ограничения да могат да шофират от 18 годишни. А реално погледнато става така, че не само, че нашето желание не е чуто и не е намерило място в този законопроект, а напротив, намерило е място обратното, даваме шофьорска книжка на 17 годишни. Добре, нека да направим. И предложителите, така и така започнахме да довършим, ако искате, или искате от друго просто място. Просто да уточним. Тези, които на 17 години ще имат право да управляват МПС-та, ще могат да го правят с придружител, а тези, които са на 18, все още за тях не е задължително шофирането с придружител. Точно така. Значи придружителят ще касае само единствено 17 годишните до навършване на 18 години. Ако някой придобие свидетелство за първо управление на 18 години, не се предвижда придружител. Да, това исках да уточним. Можете сега да продължите по законопроекта. Не, аз ви предлагам то малко отзад напред да започнем, но да започнем с да изчистим тази тема, така и така сме на нея, за да не се връщаме. Може би за всички ваши зрители ще е интересно какъв трябва да е предружителя. Да, това е интересно. Какви ограничения ще има. Да, така че аз няма да се опитвам да перефразирам или да преразказвам разпоредбата, която е предвидена. Ще ми позволите да я прочета, за да могат вашите зрители да я чуят такава, каквато е намерила място в законопроекта, по отношение на това какви качества трябва да има, кой може да бъде придружител, и ще ви кажа защо също не сме съгласни и с това предложение. Така, придружител може да бъде лице, навършило 25 годишна възраст, притежаващо валидно свидетелство за правоуправление на моторно превозно средство от категория Б над 5 години, което по време на управление на моторното превозно средство не е с концентрация на алкохол в кръвта си над 0,5 на 1000, не е употребило наркотични вещества и или техните аналози, не е лишавано от право да управлява превозно средство за последните 2 години и е като пътник на предната седалка в моторното превозно средство. Какво означава това? Аз мога да съм вземала шофьорска книжка на 20 или на 25. Да имам навършени 25, т.е. може да съм на 30. Трябва минимум 5 години да са минали от момента, в който аз съм взела шофьорска книжка само единствено категория Б, за която не се изисква психотест. И след 5 години вече мога да бъда придружител. Тоест, но няма значение вие дали можете всъщност да управлявате едно МПС и дали имате опита и знанията, за да бъдете придружител всъщност на млад шофьор. Така, първо, абсолютно в десятката. Аз мога въобще да не съм шофирала, да нямам 1 километър зад гърба си. Просто да имам шофьорска книжка. И другото, което е дори още по-притеснително от това. Аз мога да съм най-големия джигит на пътя. Мога да имам 20 000 лева неплатени глоби. Но това не се упоменава. Мога да са ме хващали 100 пъти с превишена скорост, на червено и какво ли не. Важното е да не са ми вземали книжката през последните 2 години. И обърнете внимание, не е важно никога да не са ме залавяли да шофирам след употребата на алкохол и наркотични вещества. Важно е просто да не съм... Към момента да, на да. Придружаването трябва да не съм употребила алкохол. Тоест, ние подготвяме в европейските държави, от които е взаимстван придружителя, има тест и изпит за придружител. Така, след като по този начин са обозначени нещата в законопроекта, от тук нататък какво следва? Ще може ли да бъде внесено несъгласие относно тази разпоредба, или нещата ще останат по този начин? Осигурява ли се безопасността съответно и на гражданите, и на шофьорите, когато нещата стоят по този начин? Поставя се живота на всички 17 годишни и техните придружители в опасност, така както и на всички останали около тях. Какви мерки могат да бъдат предприети? Може, след като бъде внесен законопроекта, всеки един от вашите зрители, който се чувства достатъчно способен да го направи, може да изрази становище и да го адресира до Народното събрание. Имаше, този законопроект беше спуснат за обществено обсъждане, имаше ответни реакции по темата, но както виждаме, те не са намерили разбиране от страна на Министерството на вътрешните работи и без никаква корекция
това предложение ще бъде внесено в Народното събрание. Ако хората искат да не бъде реализирано и да не намери почва у нас, трябва да се намери съответната, трябва да има съответната реакция. И писането на коментари и хейтенето под нашето интервю или във Фейсбук или където и да било не е начина. Не е ответната реакция, която търсим. Не е, която търсим, да. Която ще има резултат. Тъй като ни е ограничено времето, нека да преминем и по другите всъщност точки от законопроекта, а именно намаляването на максималната скорост по магистралите от 140 на 130 км в час. Защо е необходимо това нещо? Ще предотврати ли всъщност повече инциденти? Ние в България сме една от държавите с най-висока скорост, нали, не говорим за Германия, където нямат ограничения на скоростта по магистралите, но какво ще предотврати премахването на тези 10 км на магистралата? Така, само за да затворя онази тема, ще кажа, че ще има за щастие предвидено едно хубаво нещо. Ако въобще това нещо бъде прието, ще има ограничение на младите водачи от 17 до 18 години, които няма да могат да карат от 22 до 6 часа. Поне това. Да, няма да могат да карат вечер. Така. Сега на другата голяма тема, ограничението на скоростта. Не 130, трябваше да го направят 120 и 110 да го направят, пак щеше да ни е много. Защо? Защото ние не просто сме държавата с най-високата скорост, която е разрешена за движение по магистрали, а ние сме държавата с най-лошия автопарк, най-невъзпитаните водачи и най-лошите пътища. На практика ние нямаме магистрала. Нито един от нашите пътища не отговаря на изискването за магистрала. Не може да ми кажете, че аз трябва да се движа само в лява лента на Тракия, защото дясната е невъзможна за шофиране и аз да имам право да карам на тая дясна пътна лента с повече от 100, то е технически невъзможно. Не може да ми кажете, че Хемус е магистрала. Това не е магистрала. Нямаме магистрали. Ако не имахме магистрали, можеше да имаме и 150. Ако имахме магистрали, можеше да бъдем и като в Германия. Така че всички бързаци, които хейтят по това предложение, трябва да осъзнаят, че то е изначално, в основата му стои това, че ние нямаме магистрали. След това пак казвам, нашия автопарк е най-лошия. Има значение дали ще катастрофираш с Лада Самара, с Opel Vectra или с чисто нов автомобил с всички системи за сигурност. Така че тази скорост доказа, че е изключително опасна от гледна точка на факта, че когато имаме ограничение 130, всъщност всички карат със 140, защото радарите са нагласени от 140 нагоре. Точно това щях да ви попитам. Тя в момента така или иначе тази скорост на магистралите не се спазва. Масово хората шофират със скорост над 160 км в час. И те казват, аз мога да карам 160. Точно така. Щом колата ми вдига, аз мога да си карам сколкото си искам на магистралата. И съответно мерки не биват предприети. Има ли значение, че изобщо тази скорост ще бъде свалена с 10 км в час, ако няма санкции за тези, които така или иначе не я спазват? Така, значи първо да кажа, че има смисъл да бъде намалена, защото има становище на вещи лица автоексперти, че при възникване на опасност или при настъпване на... Първо при възникване на опасност, много по-кратко е времето за реакция, ако си с 130 вместо с 140. Второ, резултатите от пътно-транспортното произшествие има значение дали са настъпили с 130 или с 140, защото при толкова висока скорост 10 км са изключително много. Това, което ви задавате като въпрос е, не, няма смисъл, ако няма да има контрол. Но, и ако има две камери на цялата магистрала. Но, това, с което се комбинира тази мярка, е въвеждането на средната скорост. И това е контрола, който се очаква да бъде осъществен. Това, което ние искахме е на 2 км да има камера. Ако на 2 км има камера, ако ще 5 камери от тея на 2 км, през 5 камери да работят, т.е. една на 30 км да работи, ти не знаеш коя не работи. Да. Ти не знаеш коя работи и коя не работи, така че на 2 км, ако сложат камери през 2 км, ти няма да имаш интерес да увеличиш и да намалиш. Те не могат да го осъществят това нещо, защото нямат капацитета. Затова е по-лесно да бъде въведена средната скорост. Така че тази средна скорост ще възпре нормалните граждани. Аз какво казвам, ако оставите ето тук отвън цяла вечер пръснати един куфар с пари и аз да мина покрай тея пари, които са пръснати по земята и аз ще се наведа да си взема. Ако обаче знам, че тук има сейф, има куфар, той е затворен, има видеонаблюдение и няма да бръкна да взема, нали? Защото така. Същото е и в момента. Нямаме, ние сме разграден двор. Ние нямаме, всички знаем, че нямаме контрол. Това предизвиква дори и хората, които иначе биха спазвали правилата за движение, да не ги спазват. Ако знаем, че има, се мери средна скорост,
Да, джигитите няма да ги спазват, той ще продължи да кара с 200 км в час, ще спре, ще пие кафе и ще продължи, защото той ще знае коя камера, веднага ще намери начин да разбере. Но аз и ви ще го спазваме. Защото за мен няма значение кога ще... Нали, съответно няма да е целта му. За мен не е важно да карам с 200, за мен е важно да стигна от точка А до точка Б. За вас и за другите нормални граждани, които примерно в някакъв момент си позволяват да превишат скоростта, ще бъде спирачка. И те просто ще разберат, че е добре да карат с разрешената скорост. Вие виждате колко е неприятно, когато се движите по магистралата и някой отзад много бърза. А когато всички караме с еднаква скорост, около 120-130, между 110 и 130 е средната скорост на магистралата в лявата лента, просто си караме в един постоянен коридор. И току видиш, нали, някой бързак отзад и ти се налага да се прибираш. Всички да се преместят. Всички трябва да се преместят, защото видиш ли ти, той е много бърза и иска да кара с 200. Ако просто всички си спазваме това ограничение, ще си караме равномерно с една и съща скорост в лявата лента и няма да ни се налага, нали, изпреварвайки пак, нали, знаем, че на магистралата трябва след като изпревариш да се превареш. Нали, има един майтап помежду нас, че ние всъщност ни изпреварваме, ние заобикаляме. Имаш право да минеш от ляво, за да заобиколиш. И ние заобикаляме дупките през цялото време, движейки се в ляво. Просто се принуждаваме. Но няма да имаме проблем, защото всички ще се движим с тази скорост. И тези, които сега в момента се святкат, голяма част от тях ще намалят. Така че има смисъл. Но много важно, преди да ме прехвърлите на другата тема, да обърне внимание на следното. Че имаме намаляне скоростта за движение на моторист, на леките автомобили от 140 на 130 и имаме намаляне на магистрала и имаме намаляне на скоростта по скоростните пътища от 120 до 110, не само за магистрала. Но пък имаме увеличаване на скоростта, тук ще зарадвам всичките ви зрители мотористи и те изключително много настояваха за тази промяна и тя е намерила място в законопроекта. Мотористите с големите мотори, категория А се разделя на две, ще могат вече да се движат със скоростта на автомобилите. Защото те всъщност могат и автомобилите непрекъснато ги притискат по пътищата, защото движейки се с 70, всеки един автомобил се движи с 90 по-бързо от тях. А така те ще се движат с трафика и няма да им се налага да нарушават закона или да поставят живота си в опасност, защото при тези пътища всеки един моторист е в опасност, ако се движи с 70 и всички с 90 минават покрай него. Така че това е много важно да се знае. Очакваме и ограничения на скоростта в населените места. Ще се използват немаркирани автомобили от пътна полиция, съответно за регулиране на скоростта. Това ефективна мярка ли ще бъде? Какво представлява всъщност? Сега, значи скорост 30 няма да се въвежда в населените места. Ще се въвеждат зони, в които ще бъде ограничена скоростта до 30 км в час. Това са гъсто населени райони, жилищни райони. И давам пример веднага. В София всички почват, 30 км, вие не искате ли да спрем, ще замърсяваме околната среда. Уважаеми зрители, в София, в центъра на София, от 2 години имаме зона 30. Точно така. Някой нещо е казал? Никой нищо не е казал. Ти и да искаш, когато има паркирани коли и постоянно някакви пешеходци скачат, съответно няма как да караш с повече. Аз искам тук да обърна внимание за един много голям принос. Имаше, надявам се да не се появи отново. Имаше предложение от МВР пешеходците в тези зони да са с тотално предимство и могат да правят каквото си искат. Да се наложи да пиша една обратна връзка, да дам една обратна връзка, че това би поставило живота на всички в опасност. Нали, вие знаете на пешеходните пътеки в момента какво е. Само си представете да им разрешите на хората да скачат пред колите навсякъде. Така иначе това правят, ако им е разрешено, още повече. Точно няма така. Да те го правят и без да им е разрешено, а само си представете, ако им го разрешим, какво ще стане. Така че зона 30 остава да е с стриктно спазване на правилата за пресичане на пешеходци и аз призовавам всички, това, че колите се движат бавно, не означава, че може да скачате пред тях, къде ли не. Защото да, тя се движи колата с 30, ама и с 30 км в час и трябва определено разстояние, за да реагира водача и да спре. Така, значи нека пак отново ще ми позволите за необозначените моторни провозни средства да прочета как точно ще става спирането и след това ще го разтълкуваме, защото това е всъщност най-хубавата промяна, която те ще приемат и това е промяната, която истински ще направи разликата в това, което е сега и това, което ще бъде. Защо? Защото голяма част от пътно-транспортните произшествия се причиняват не само с висока скорост. По-скоро скоростта не е толкова като причина за ПТП. Тя е като причина за последиците при вече възникналото ПТП. Но ПТП-тата, причината за тях са изпреварвания на забранено, рискови маневри, минаване на червено. Тук в този законопроект не е, но
има друг законопроект, който винаги се внася успоредно с този и той не е на Министерски съвет, той е на политическа партия. В този законопроект се предвижда камерите на общините, това също е много важно, не ме попитахте за него, камерите на общините да следят, знаете, насякъде е пълно с камери. Те вече няма да следят само за движение на леки автомобили в буслентите, а ще следят за абсолютно всякакви нарушения. Маркировка, забранен обратен завой, камери има навсякъде. Ние сме като, нали, в... Да, не стигнахме до тази част. Това е много, да, това е също много важно. Необозначените МПС-та ще правят същото. Те ще следят и ще отбиват всеки един джигит, който прави рискови маневри и се движи рисково по пътя. Ще прочета, само за да е ясно точно как ще се случва. Длъжностни лица от Министерство на вътрешните работи, изпълняващи служебните си задължения в униформено облекло, могат да осъществяват контролните си функции по този закон и от необозначени служебни моторни превозни средства на МВР за нарушения, с които се създава непосредствена опасност за движението. Тук е първото, което трябва да обърнем внимание, и няма да могат просто е така да ви спръч, защото не сте им симпатичен. Трябва да имаме рисково шофиране, което поставя в опасност движението. Контролът от необозначени служебни моторни превозни средства може да се извършва и с автоматизирани технически средства и системи. Сигналите за спиране, които се подават от движещи се необозначени служебни моторни превозни средства, са едновременно светлинен сигнал с пробляскваща синя светлина, специален звуков сигнал или постоянно светещ или мигащ надпис «Полиция» и текст с указания към водача на български и английски език или чрез високоговорителна уредба на моторното превозно средство. Тоест, това, което ние очакваме да има и да бъде заимствано от другите държави, е просто на задното стъкло или отпред, зависи дали ще бъдат инструктирани да те изпреварят и да те спрат, или отзад ще трябва да ти дадат знак, както в момента. Знаете, ако направиш нарушение, те те последват, пускат бурканите зад тебе и ти разбираш, че трябва да спреш. Така че къде ще сложат табелата, нямам идея, но очакваме тази табела да свети и да пише «Полиция, моля, отбийте». Или моля, спрете, трябва да бъде заучено на английски и на български. Тоест няма да има риск от ситуации, в които просто граждани решават, че ще си правят номера с колите. В смисъл, ще си има обозначени знаци, с които се вижда, че полиция спира шофьорите. А каква е пречката аз да си направя такъв знак? Два дена след като видя как изглеждат другите знаци. Затова апелирам към вашите зрители и към всички хора. Когато ви спрат, аз смятам, че ще има изключително голяма злоупотреба, не в населени места, но извън града, от недобросъвестни граждани. Ало, измамниците вече шият полицейски униформи. Гарантирано. А когато бъдат спрени, да не бягат, защото какво правят? Ами аз страхувам, че те не са полицаи, и бягат, и после се оправдават, нали? А много често бягат тези, които има защо да бягат, и се оправдават. Този номер няма да минава, ако някой бяга твърдейки. Ако обаче ти имаш съмнения, че тези хора може и да не са полицаи, отбиваш, спираш, те са длъжни да дойдат при автомобила ти, да се легитимират, да си покажат значките, да си кажат длъжността, да си кажат всичко. Аз какво бих направила, без да ме интересува дали го има разписано в закона или не, не, няма го. Аз бих звъннала на 112, ако имам притеснения. Представете си, примерно, сама жена или някой с дете или приятелки, всичко, всеки може да злоупотреби. Спирате, заключвате автомобила, отваряте леко прозореца, като му чуете името и му чуете длъжността, звъните на 112, искате да ви свържат с местната полиция и проверявате дали това лице наистина е там. Не могат да ви арестуват за това, че искате да проверите, да се погрижите за вашата сигурност. Нали, би било крайно, въпреки че виждате, че те ни арестуват за фалшиво положителни тестове и ни обръщат живота надолу с главата, така че не казвам, че няма да го направят. Но аз така бих постъпила, ако ме спре някой, в който не съм сигурна, че е полицай. На финала на нашия разговор трябва да кажем, тъй като знаем, че мерките, които се предприемат от МВР, са крайно недостатъчни, какво можем да очакваме, за да се подобри това? Защото, както знаем всички в момента, когато, както вие казахте, ни направят, например, проба за наркотици, тя излезе положителна, трябва да чакаме една година за кръвен тест. Това са все неща, които плашат хората, които сяват страх и недоверие всъщност в системата, а пък същинските мерки, които са за наказване, не се предприемат или се чака изключително дълго време. Какво може да се подобри? Какво ние можем да очакваме, за да наистина да спре тази война по пътищата?
Така, значи тук искам да вмъкна, че е време да се въведе пешеходна полиция, пътна полиция или да се дадат правомощия на общинска полиция. Защото в този законопроект е намерено място още едно много хубаво предложение и то е свързано с забрана на велосипедисти, водачи на индивидуални електрически мотори, така за тротинетки за вас, да е по-ясно, и на пешеходците да пресичат и да ги карат с използването на мобилен телефон. Как ще се контролира това нещо? Въвеждаме пак поредната глуха разпоредба. Само с пешеходни полицаи. Това е едното, което трябва да се направи. Другото, трябва да се увеличат полицаите, които имат такива правомощия. В момента има една патрулка на пътна полиция на 30 населени места в провинцията. Къде да бъде по-напред? И тя като е в едното село, те другите 29, я знаят къде е. Така че докато няма контрол и докато не се увеличат хората, които осъществяват контрола, няма как да има контрол, защото една патрулка може да осъществи един контрол. А иначе по отношение на фалшивоположителните тестове и нежеланието на МВР да отвори новите лаборатории, които да забързат тестовете, аз ще кажа, моето виждане по въпроса е, че това се създава умишлено, за да се държи народа смачкан. Това е моето мнение по въпроса и така мисля да завърша. Разбирам, че нямаме време, да. Но това е съвсем съзнателно. За мен МВР изпитва удоволствие от това да мачка хората. Благодаря ви много за този анализ. Елица Боенова, за промените в закона за движение по пътищата. Очакваме вашите коментари под това видео и до следващия път.